едно от любимите ми занимания в Страсбург през лятото. Той да изляза на вечерна разходка в Стария град, да отида да си взема сладолед от любимото ми място и след това да гледам представлението, светлинното шоу на катедралата. И сега ще ви взема с мен в тази малка разходка. Моето любимо място за сладолед се намира ето тук и не знам дали виждате, сега се приближавам, но винаги има безумно дълги опашки, но добрата новина е, че обслужването е много бързо и за нула време минавате. Вижте, погледнете колко много хора има. Ето това е мястото. Е 10 часа вечерта. Просто хората излизат да се разхладят навън. Ето е опашката. Сега ще се наредя аз и в принцип би трябва доста дълго, доста бързо да мине. Този път реших да променя и да си взема нещо различно. Едната топка сладолед е нещо, което си взимам по-скоро често. Това е Амарена, което е ванилия с черешов сироп. Има парченца череш понякога. А другата топка сладолед е вкус диня. Окей е, една идея е малко сладка за мен, но не е зле. На това място имат страшно много видове сладолед и общо взето всеки ден, ако ходите често, всеки ден ги сменят. Има различни неща. И сега се запътваме към другото ми любимо нещо. Спектакъла пред катедралата. Аз съм на една минута от нея и сега ще ви го покажа. I don't know if I can find my way out. I'm stuck in a prison of doubt. In this tiny shell, and everything is growing up tight. There's no room to breathe, and nobody is watching at night. I wanna rise up. Need a friend to shake me out again. Need a friend to shake me out again. I don't know if I can find my way out. In this tiny shell, and everything is growing up tight. There's no room to
reaching out, I'm reaching. The water is rising over me. The water is rising. It's coming. I'm reaching out, I'm reaching. The water is rising over me. The water is rising. I'm reaching. It's coming. I'm reaching. The water is rising over me. I'm reaching out. I'm reaching. It's coming in. The water is rising over me. I'm reaching out. I'm reaching. It's coming. Тази година във Франция е изключително горещо, както май на много места в Европа. Обаче проблема тук до някаква степен е, че няма климатици почти никъде. Първо, хората в къщи си нямат климатици, някои даже нямат и някакъв вентилатор или преносим климатик. Просто тук заради регулациите към сградите, на много от старинните, не на много, на всички старинни сгради или традиционна архитектура нямате право да слагате климатик. За по-новите сгради има възможност, обаче доколкото знам, климатика не трябва да се вижда на предната фасада, което прави така, че много малко хора всъщност могат да си сложат. Обаче още по-странното и изненадващо е, че дори няма климатици в училища, в болници, в някакви административни сгради. Нали, не навсякъде на 100%, но на много от местата. Мои приятели и приятелки, които работят в офиси, са ми казвали, че при тях няма климатик. И примерно слагат климатик само в една стая и я водят като стаята за освежаване и всички минават през тази стая, като им е много топло, да се освежат. Да. Много голям контраст прямо с България, където всяко домакинство почти има минимум един климатик. Надявам се, че това кратко видео от Страсбург ви е харесало и ако е така, абонирайте се за канала ми и ми напишете в коментари какво искате да ви покажа от Страсбург в следващото видео. Чао, чао!